Здравейте хора, днес съм на парзалката. През нощта, да, тъмно е вече. Сега е 20:22. И помните, тук където събра това клипче 500 няколко гледания. Как така? Хора, не знам как събрах толкова гледания. Сега пак ще са... Оу! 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 Пац! Карай това писа на телефона. Уи! Ай сега пак ще падне, усещам. Ау! Това ме удари, бе. Надявам се да ви е харесал клипчето, аз сега ще се прибира. Бре, дай поне малко да направим паркур. Моят приятел тук живее до тази площадка. Давай, качваме се. Ще се прибя. С една ръка съм. Какво е това? Това ще шамаш. Сте пирони. Добре, давай. Това е сигурно... What? Това не съм сигурен дали е за деца. Това... Това се върчи! No way. Това няма как да е за деца. Гледай. Стой. Гледаш ли? Върчи се! Махни се отка. Нещо се удари в главата ми. С тези малки стълби. Тук преди правих един клип на стария ми канал. Вече нямам такъв. Какво ми се смееш, бе? Какво ми се смееш? Вие сега да ми повярвахте, ще хвърля това, където децата игра да щупа. Я бяга от тук, бе. Аз ще си хода. Надявам се да ви хареса клипчето. Айде още малко ще се разхода. Какво? Кафе. What? Къща на коти. И водичка съм разложи. Добре, аз ще си хода. Че вече стана късно. Мердер. Да следиш. Надявам се да ви харесва клипчето. Чао!